新南洋パミア。Със заупокойна молитва, която бе отслужена от отец Йордан, започна възпоменателното поклонение по повод 33-годишнината от кървавия атентат на ЖП гара Буново. Терористичният акт от 9 март 1985 година е дело на трима турски терористи, които поставят бомба в вагона за майки с деца на влака Бургас-София. 7 души загиват, а други 9 са тежко ранени, десетки са осакатени до края на живота си. Като жители, като наследници на един прекрасен народ, потомци на едно велико племе, ние с нашите действия никога не трябва да допускаме този варварски акт да се повтори. Терора няма граници, няма цвят. Наше задължение да опазим децата си, да опазим поколенията, да предадем това, което носим ние в душите и сърцата си, а това е вечният стремеж за свобода на нашия народ. Паметникът край гара Буново, който е издигнат в памет на невинните жертви на протурския тероризъм у нас, е дело на скулптора Александър Хайтов, а поставянето на монумента се реализира по инициатива и със средства на телевизия СКАТ и Валери Симеонов. В тези години, след 10 ноември, паметта към тези хора и отдаването на значимостта на това събитие, на това зверство, мина през поредица от етапи на обществено забравяне. Това беше в началото и средата на 90-те години. В началото на новия век ние с скромните си възможности и усилия от телевизия СКАТ изградихме този паметник, естествено с таланта на господин Александър Хайтов и с съдействието на община Мирково, с пълното съдействие на местните институции. И от тогава вече има място, където ние да изразим своето преклонение пред жертвите. Но, освен преклонението, освен нашата категорична решимост да не допуснем повече такива зверски, както в нашата родина, успяхме да реализираме и други постижения, бих казал. Всички си спомните, че в Търнак, община Руен, Бургаска област, беше изградена чешма в памет на изродите, които бяха организирали този престъпен акт, хората, които бяха заложили бомбата и впоследствие бяха осъдени и наказани с смърт. Тази чешма беше изградена, за да може да противопостави турския етнос на българския. Пак с нашите скромни усилия, основно от патриотите от Бургас, успяхме да постигнем премахването на тази чешма. И тя никога повече няма да бъде построена, защото това беше един световен феномен. Никъде в света няма паметник на терористи. А имаше в България. Вече няма такъв. На възпоменанието присъстваха координатори на НФСБ за страната, както и народни представители от родолюбивата партия. Когато си спомняме за този абсолютен терористичен акт, не трябва да забравяме, че всичко това се случва въпреки желанието, въпреки намерението на целия български народ да бъде единен и да върви към бъдещето. Не трябва да забравяме, че има хора, които действат срещу българщината, срещу българското и трябва постоянно да се противопоставяме срещу това явление. И си мисля, че сме на прав път Националния фронт за спасение на България и Обединени патриоти в борбата срещу това явление, именно срещу тези, които работят срещу българщината и България. Никога да не се случва. Това, което аз от 33 години постоянно минавам от тук и като си спомня, ми става лошо, защото не обичам да гледам кръв. Не знам как да го обясня това нещо. Не мога да го обясня. Насълзявам се просто. Поклонението завърши с понасенето на венци и цветя от името на телевизия СКАТ, Политическа партия Национален фронт за спасение на България, Община Мирково, ВМРО и останалите присъстващи граждани от близките населени места.